Уважаеми зрители, според един от духовните водачи на човечеството през 20 век, Махатма Ганди, за величието на една нация и моралния и прогрес може да се съди по отношението и към животните. В този смисъл, ние българите май тепърва излизаме от каменната ера, колкото и да ми е неприятно да го кажа. Уж се създаде зоополиция, уж тя нещо прави и накрая май си останахме само с едното уж. Нов лъч надежда е създаването на първата частна зоополиция в България. Защо частник трябва да изпълнява задълженията на държавата, ще научим от първия ми гост днес, Мартин Янчев. Май музиката е подходяща, като гледам как се увлече. Заповядай. Това е тази частна зоополиция, бе, Мартине. Частна полиция, частна полиция, въобще ми напомня онова частна милиция, дето го имаше от тъмните години на прехода в началото на 90-те. Аз си като те гледам как си се облякал, какво ще ги биете ли? Именно да насилниците на животните. Да покажа новата униформа на частната зоополиция. Това ли е? Можеш за мен да ми дадеш една междута. Импонира ми. Така би трябвало да изглеждаме всъщност, ако трябва да сме честни, когато... търсим възмездие по някакъв повод и държавната зоополиция не работи. Вероятно, в очите на извършителите на зверства трябва да изглеждаме по този начин. Чорап с дубки. Ама ще ги биете ли? Аз знам, че не, буксьор не, даже се е присъединил не, към частта това, да, зоополиция. Григор Саруханян, големия наш буксьор, заедно с Григор Илиев и той е спортист. Тримата... Тоест, буксьори правят зоополиция? Не точно, спортисти бих казал. Идеята на това нещо е да почнем наистина адекватно да вършим нещо. Че от момента не се върши нищо адекватно? Не, аз винаги съм казвал, дори така в рамките на шегата, че колите на зоополицията се вадат само за когато има снимки, yeah, като колите на киноцентър Бояна. Аз се виждал кола на зоополицията. Не, няма и да виждам. Уж през 2018-та тогашния вътрешен министър Валентин Радев, ГЕРБ, с фанфари обявихме създаването на зоополиция във всяка областна дирекция на МВР. Да. Ще има 15 служители, които се занимават само с престъпления. Ако искаш наистина да видиш снимка на кола на зоополиция, можеш в интернет, в изображение, в Google има такива коли. В смисъл има снимки на една-две, така за поне да добиеш представа. Нали? Някой, ако иска да добие представа как изглежда такава кола. Добре, ама са, Мартин, нали си? Вижте, аз съм пристрастен, аз много обичам животните. Да, знам. И затова съм те поканил. Защото това за мен е защитата на животните и истинска зоополиция, още е наказателен кодекс, който предвижда сурови наказания за садистите, които малтретират животни. Наистина, аз съм за това. Ама в момента, сигурно, една немалка част от зрителите ще си кажат и то с основание, цялата мара в тасъл. Гледай какво става. Газова криза, инфлация, война. Събираме капачки за детски ковиози, за детски линейки. И вие до зоополицията ли опряхме? За съжаление, то виж, че няма полиция за нас хората, бе, човек. За съжаление, има ли полиция реално за нас, човеците? Няма! Ти зоополиция ще правиш се. Какво ще им кажеш са на тия хора? За съжаление, това е жалката в действителност в България, но никога не трябва да забравяме, че животните са една неизменна част от нас. В смисъл, всеки един... така достатъчно интелигентен човек, когато осинови или си вземе по някакъв повод животно в дома, той казва, той е член от нашето семейство. Ако някой смята, че животните не трябва да имат права и не трябва да имат правото да бъдат защитавани по някакъв повод от закона, това значи, че това е човек, който не е достоен за уважение. Специално за мен. Идеята... Да, не случайно аз така започнах с такъв анонс, че нали, за едно общество може да се съди по отношението му към животните. Така, другото нещо, което е, знаеш, има доказани такива случаи, че извършителите на зверства към спрямо животни след това посягат и на хора. Често срещано явление. Дай, то трябва въобще да има нещо сбъркано в тебе, затова ти да убиеш животни. Това е тежко увредена психика. Ще ти кажа на кратко кратката версия. Значи идеята за частната зоополиция се оказа много трудна. Трудно осъществима. Гледна точка на това, че изисква законодателни промени. Добре, дай да ги инициираме. Дай ще казвам ти в парламента директно, да ги притисна. Казвам ти директно как стоят нещата. Значи, в момента разследващите полицаи по районите са ги нагърбили с длъжността за полицай.
Повечето от тях, за съжаление, не искам да обиждам никой. Получавам съдействие от много райони. Не познават закона. В смисъл, те не знаят правата си като злополицай. Те като полицай дали знаят една немалка част? Сега като полицай не знам дали знаят, но не казвам, не обобщавам всички полицаи, но една част. Като злополицай със сигурност не знаят. Те са едни хора, които оформят документално нашите жалби към прокуратурата. Това представлява злополицията в България. Нищо повече. Регистратори. На компютъра? Да. Оформя се. Чантаджи. Взимат се моите показания, да. Водят се свидетели, взимат се свидетелските показания, оформя се едно досъдебно производство, пуска се към прокуратурата. И прокуратурата, понеже в повечето случаи зависи от полицейско мнение, ще го пусне към прокурора, се прекратяват поради липса на доказателства или се влачат във времето, защото се води разследване. Ефективни присъди няма. Добре, ти какво предлагаш? Каква е твоята идея? Какви законодателни промени трябва да залегнат в наказателния кодекс, за да стане, за да имаме устойчиво работещо решение? Сега ето казвам ти директно. Идеята на частта за полиция е да ни дадат някакви права, да отнемаме животните от собственици, които се отнасят нехуманно от тях, малтретират, тормозат, бият, не отглеждат как, както гласи закона, до разрешаване на този проблем. В смисъл, до преценката на прокуратурата, дали това куче той е достоен да го гледа и да му бъде върнато. В момента няма опция, законова опция за изземане на куче от собственика му. В смисъл такъв, то има законова опция, но институциите не знаят какъв е реда на това нещо. Добре, тези, които изоставят животните, също трябва да бъдат укорени. Тези, които изоставят животни, по същия начин трябва да бъдат строго наказвани, защото това коства ресурс на държавата. Много от институциите казват какво ми коства на мен, това, че някой си свърлил кучето. Коства това, че в случая, нали, общинското предприятие в равновесие хаби гориво, за отиде да го прибере. Опойващи стрели, кастрация, ваксини, прибиране в приюта. И после ги наблъсква в това приют, те живеят при някакви нечовешки условия. Това животно трябва и да се храни. В смисъл това е някакъв разход, който идва от нашите данъци. И би трябвало съответно собственика, който извърши това нещо и коства ресурс от държавния бюджет, от нашите пари всъщност, да си плати някаква доста солидна глоба. Добре, тези садистите, които, защото има и видя, бе, попадали сме, всички сме попадали на видео, в което някакъв изрод убива животно. Минава с колата си през него. Имаше един случай преди години в Сандански. От Сандански. Днеска гледах, мисля, че беше от 25-ти... 2019 година. Да. Той... Само да обясня за зрителите, по обясними причини, не мога да го пуснам това в ефир. Някакъв в Сандански много голям мъж качва се в колата си, запалва я и едно кученце, което нищо не му прави, не е агресивно куче. Той минава с колата си точно през кучето. Един път напред, един път назад. То кучето оживява, но е вероятно тежко усъкатено. Кучето е инвалид. Въпросът е, че този господин остана ненаказан. Какво се случи с него? Ще беше ли арестуван? Доколкото разбрах, има роднина полицай и роднина прокурор. Да. Или съдия. Имам човек, имам роднина. Да. Нали, имам човек, роднина милиционер, роднина прокурор. Точно така, роднина милиционер, роднина прокурор и съответния си още навънка. Доколкото разбрах, той дори има и някакъв незаконен бизнес, така поне беше обявено по медиите тогава, когато се гръмна, нали, този случай. Има още един господин от малко наре, който мина умишлено през едно куче, което явно се вижда... Това беше сега края на година. Да, което явно се вижда от видеоматериала. Въпросът ни беше задържан, беше пуснат без повдигнато обвинение. Направихме една публикация, че търсим отговор от прокуратурата, защо няма повдигнато обвинение. И че ако не обявят публично какво ще бъде решението, нали, по някакъв начин или постановлението, ще направим мащабен протест пред самата прокуратура. Интересното беше, че два дни след това през национална телевизия обявиха, че той вече е с повдигнато наказание. Не са се стреснали от нас, с повдигнато обвинение, точно така, но няма влязла в сила присъда. Въпрос не е осъждан, въпрос не е осъждан, който би следвало вече да получи ефективно. Аз пуснах имейл до районна прокуратура Пазарджик, отговор нямам. Помолих юристите, всички юристи, които са ми в приятели в приятелската листа във Фейсбук, да пуснат по един имейл,
да залеем прокуратурата с въпроси и да получим някакъв адекватен отговор. Колко време минаха повече от 5 месеца? 4 месеца. Какво се очудваш въобще? Аз тук искам да ти... Мен ми идва следния въпрос. Добре, без сертификат аз ще подкрепя. Ще притиснем законотворците да залегнат по-сериозни, по-строги, сурови наказания за садистите, за извергите, които мъчат живот. И дори това да се случи. Ми какво като се случи, бе, Мартин? То виж, какво става за нас хората? Виж, наскоро някакъв напушен дядка уби дете на пътя и в момента е под домашен арест. На съжаление, да. Кой друг пример? Убиец от Борисовата градина, за който имаше толкова... Как да кажа сега? Нали, разбира се, не съм съд, но много сериозни съмнения въобще. Мисля, че и доказателства, че той е убиец. Ето, на първа инстанция той е невинен. Така е, да. Ти искаш... И какво като го промениш наказателния кодекс? Какво като го промени? Май ще трябва вие с тези борческите яки да сбуксирате, да ходите да респектирате садистите. Не знам, аз това, разбира се, тук сега да уточня, не призовавам към насилие, въпреки, не че не си го заслужават някои от тези садисти, които мъчат живота. Много хора, аз получавам много такива съобщения, нали, твой кръг е, кръгът е предимно от спортисти. Какво занимавате да търсите от полицията? Отиваш, набиваш го, взираш му кучето и се приключва филма. Ма не е точно така. Искаме закона да ги бие, не ние да ги биеме. Ма то няма закон, бе. То няма държава. Точно, ние искаме да направим така, че да има закон, който не да ги бие, да ги пребива подобни такива. С една сериозна присъда, сега сме вкарали към представител на управляващата партия. Продължаваме промяната. Да. Изпратил съм програма с 30 точки за справяне на популацията, контрол над собствените си домашни любимци, промяна в наказателния кодекс. Точно, ясно. Надявам се, тук имам обещанието до няколко седмици, когато има разглеждане на се отваря законопроекта, смисъл наказателния кодекс, да пробваме да видим какво може да случи. Кой продължаваме промяната? Ми не искам да споменавам имам, защото са ме помолили просто за сега. Преди да се случи... Хода в парламента всяка среда и мога да ги... После ще ти кажа. Кажи ми кой е, за да мога да изискам. И обещал съм да не споменавам имена, докато не се случат нещата. Нали, тогава вече ще, ако се случат, дай Боже да се случат, ще го ловим публично да благодарим на госпожа е. Само госпожа е? Да. Добра, ще видя коя е и ще... Наистина трябва нещо да се направи. Не искам направи. Да злепоставям жената. Защото иначе просто... ние в момента, аз съм те правил, да, ние така си е. Говорим... Така, убиват, не искам, мъчат живот да. И какво е смисъл, много, много активно действам в тази посока. Постоянно и непрекъснато провеждам срещи с кметове, с хора, от които зависят тия неща. Опитвам се каквото мога да направиш, се бор до край. Yeah. Тук скоро вчера, сутринта, отивах да оставя един не транспарант, както и едно платно, с един надпис, който аз направих. Ние мисля, че може да го покажем даже, да. Това е от един мой стар минал протест. А само тук да кажем, виждаме, може и на цял екран това, ако мога да го покажем. Това е големия български актьор и Христо Шопов те е подкрепил. Христо тази Шопов, твоя, да. Това е Христо тази Шопов, кауза. За което много му благодаря. Направихме една кампания против насилието над животни. Човека беше готов веднага. Да. Той е готов. Те и много хора са готови. Ме си оставаме с кампаниите. Бе, да, така е. За съжаление... Ние си оставаме с кампаниите и с... Е, сега ще мине една, две, три седмици, месец, да не съм лош порок, но пак ще разберем за поредната жестокост над животно и ще си коментираме, докато не се вземат крути мерки. За съжаление, аз съм оптимист, но каквото трябва, както сега, да правим каквото трябва, пак да става вече твоето ти. Каквото зависи от нас да го направим. Всеки Божи ден получавам стотици писма с молба за съдействие, за помощ, за съвет. Аз знам, че даже 112, кажи ми сега, вярно ли е, че от 112 човек става свидетел на насилие над живото под някаква форма, обажда се на 112 и от 112 насочват към твоя номер. Това да. Вярно ли е? Да. Имал съм много такива случаи, в които ми се обажда човек и казва от 112 ми даха вашия телефон. Добре, кажи ми ти какво кажи ми последните случаи. Успяваш ли да помагаш наистина? Винаги, или сега когато... тук за пиар малко го правиш, да се биеш гърдите, че... Винаги, когато мога, помагам. Хората знаят, че почти няма случай, в който не съм се отзовал. Как се финансирате? Да, точно това е... Да, това е следващия, виждаш. Това е следващия да, ми това въпрос. Е много хубав въпрос. А може да дойдеш между другото да продължиш разговора, ако искаш. Това според мен е... Това е вместо слушалка. Това е единственото студио, в което нямаш слушалка. А всеки, който си седи на пулта в момента, поздрави за цялата компания, тези 2-13 човека, могат да си задават въпроси към гост.
Но е много правилен въпрос. Така, прозрачно ли е всичко? Да, ние имаме регистрирана организация. Съответно, регистрирана банкова сметка. Регистрирани опции, на които да получаваме дарения и помощи, когато някой иска да помогне на организацията и за дейността, която извършваме. Лошото е, че има една порочна практика на физически лица, които започват... Това е пълно с такива, които събират дарения на личните си банкови сметки. Говоря личните си. Примерно Петър Петров Петров. Примерно, ти не събираш на личната си? Не. Ние имаме регистрирана банкова сметка, счетоводство, дава се годишен отчет, приходи и разходи се счетоводяват. И дори, че сме регистрирана организация с регистрирани банкова сметка и опции за получаване на дарения, когато търсим помощ за покриване на задълженията в клиника за дадено животно, примерно блъснато, животно, на което трябва да се... Да не е в точно определена клиника обаче. Не, не, не. Клиниките са различни. Защото смисъл... сега тук някой, ако гледаш, ти каже, ти си направил връзката с клиниката, не, напротив, той ти дава връщанка. Столична община може да попитате Фандъкова, защо работи само с клиниката на... Да. Една организация, не, с която се така... Не, остави, аз тебе те питам. Те, защото сега тук те даваме като добър пример, да. Трябва да си изряден от всякъде. Столична община. И пак тук само с... да направя една вметка. Ако се окаже, че не си изряден и получим някаква информация, да знаеш, че тогава ще притисна. Да, тогава ще, да знаеш... тогава ще дойда пак да потърса да. Съответно. Не, аз ще дойда, аз ще дойда тогава. Добре. Не, ти ще дойдеш, аз ще дойда. Тук да го подчертая. Ние не работим с една клиника. В смисъл... проблема е, че на нас ни звънат повече през нощта, късно вечерта, което вече касае денонощни клиники. Там нямаме голям избор. Окей, разбрах. Кажи ми сега какво предстои законодателни промени, които ще се опиташ да инициираш с госпожата депутатка от Продължаваме промяната? Да, даже съм ги дал. Дал съм цялата информация днеска в имейл към нея. Добре. И очаквам, имам обещанието да съдейства. Аз знаеш какво си мисля обаче? Дори да се приемат тези законодателни промени, да се разрасне частната зоополиция, аз знаеш какво си мисля, че тук в главата трябва да се променят нещата. На ценностно ниво. Със сигурност менталитета е още от малки децата трябва да бъдат учени на любов към животните, на хуманно отношение под някаква форма. Трябва, защото те, разбираш ли, те, ако виждат, че възрастните убиват деца, те копират... Ако виждат, че възрастните убиват животни, те могат да копират тяхното поведение. Точно така. И най-вероятно това дете, което убива животни, като стане възрастен, ще този човек, който бие жена си вкъщи. Тя връзката е да, такава. Да, мога ли по този повод през твой ефир да благодаря на директорката на 112-то училище, която... И трябва да завършваме с това. Която да се отзова на нашето предложение да правим срещи с учениците от различни класове в част на класни ръководител. Точно по този повод. Те задават въпроси на нас, ние да им отговаряме, ние да им задаваме въпроси, нали, какво е отношението им към животните, така че да отключим към дечицата, дори и тези, които нямат нали, конкретен поглед на животните, да отключим любовта им... И хуманното отношение най-важно. Не, бе, той хуманното защото отношение... подрастващите, нали, както възпиташ на дете от малко, така ще бъде по-добър човек като голям. Абсолютно. Аз ти желая успех в твоята кауза и пак казвам, че аз лично качество и без сертификат правенето по ТВ 1 ще подпомогнем според възможностите си. Аз как мога да подпомогна? Да отида и да притискам политиците, депутатите Може, да бъдат предприети тези законодателни промени, които ти предлагаш. Ето в Гърция неотдавна гласуваха до 10 години затвор за население причинено на смърт. Да, това би била една такава, как да кажа. Това би оплашило садистите. Доста респектиращо е, когато някой реши да направи нещо на животинка, да си каже, ей, ти дава 10 години за това. Добре, благодаря ти. Представях ви Мартин Янчев.